Госпожо, бихте ли се представили? Да, Макболе се казвам. Така. От Плевен сте? От Плевен съм, да. Преди 20 дни ли беше или месец? 20 дена бях. Ма месец, наближава месец вече, ама да. Няма. 20 дена вече болен съм, ухото ме болеше. Сега ти беше загубила слуха? Да. И не чувах никак. Въобще не чуваш? Не. Не. Да, ти ми каза, че не си можела да гледаш телевизия. Не чувам. Въобще гледам, не чувам нищо. До края пускам и телевизора и аз не чувам. И с двете уши бях заглъхнала. И двете уши бяха зле. Да. А ходи ли на лекар? Ходих. Какво ти предложих? Антибиотици ми дадоха. А слухов апарат предлагаха ли ти? Да, предлагаха ми. Да си купиш слухов апарат? Да. Те казаха, че са били безплатни. Аз викам на лекара, че нали да не бързаме още за слухов апарат, нали да се оправя така, че аз не да съм много... Да, да не съм стара. Да, така е. Да. Добре, аз те прегледах. Ми дадохте лекарството и... На тебе не ти се пиеха билките? Да, много не обичам. Не обичам билки, обичам таблетки да пия. Да, но благодарение да. На... Благодарение на вас и аз сега и не сте... И на момичето. Да. Че тя ме накара с Зорга да от час. Малко съм притеснена, така се и нали и безработица. На кой ден от пиенето на билките започна да се оправи? Една седмица. Няма. След една седмица? Да, да, и веднага починах така. Изведнъж като седях, изведнъж като се прозявах, така и ми нещо штръкна. Пропука в ушите? Да, в ушите. И изведнъж чух глас ми, викам, мали ми се отвори ухото. Да. Аз бях ти дал едни тампончета да слагаш в ушите и едни билки да пиеш за щитовидната теза. Значи имаме резултат. Сигурно. Много съм доволен. За сега съм добре и чувам, нали? Не беше, много ми зле беше, че не чувам. Въобще не чувам. Да. И децата ми пипаха така с ръка, нали? Като ми викат, аз съм се обърнала и аз не чувам и те ме пипат. Дещеря ми ме пипа, нали? Да се обърна, защото не чувам. А сега вече сега и телевизор, и телефон, чувам. Всичко чуваш. Да. Добре. Благодарение на вас. И аз ти благодаря много.